След поредните избори резултатът отново е в полза на статуквото. Съдебна реформа няма да има. Защото ако такава наистина се направи, днешният политически елит ще бъде изметен за няколко месеца. Това се е случило на времето в Италия, случва се и днес в Румъния. България е в режим на ограбване и източване на националните печалби от самото начало на прехода. Зад този модел стоят няколко клана от бившата държавна сигурност. През последното десетилетие те вероятно са били поставени под контрола на кремълската агентура. На какво се крепи това статукво? На едно единствено нещо. Телевизиите. Политиката през 21 век е преминала от хартиен формат в изцяло дигитален и телевизионен формат. Който го дават по телевизиите, става политик, а който най-много го дават, печели изборите. До днес нито една партия не е влязла в Народното събрание с вестник. Само партии, пускани по телевизиите, са влизали в Народното събрание. България е в плен на телевизора. Нацията буквално е под медийна хипноза. Истинските, сериозните политически дебати са преминали в интернет, в социалните мрежи, в независимите сайтове. Но няколко хиляди блогъри, автори, журналисти и граждански активисти биха могли да обърнат статуквото, ако успеят да се обединят под каквато и да е било форма. Само да се разобличава и да се пишат постове вече е крайно недостатъчно. Никоя партия и никоя медия не се интересува от това. Последният и единственият разумен вариант е българските блогъри да вземат инициативата и да се опитат да влязат в голямата политика. Телевизорът може да бъде надвид само от друг телевизор. Дори и да бъде YouTube телевизионен канал. Едно обединение на независимите граждански активисти и блогъри може в определен момент да обере негативния вод на избирателите. Сега това правят куриозни партии като Възраждане, Има такъв народ и други. Ако споделяте нашето мнение, потърсете контакт с нас. Прочетете програмата ни в сайта Българска гражданска телевизия. Спасението е в обединението на всички недоволни от прехода. То може да започне с обединението на българските блогъри.